Директорът на болницата в Шумен, доктор Димитър Костов, е поискал пренасочване на гласуваните 100 000 лева от бюджета на общината, които бяха поискани от предното ръководство за закупуване на нова техника. Това стана ясно на заседание на Здравната комисия. Целта на доктор Костов е да намали дълговете и да създаде възможност за приходи допълнителни, които да са извън Министерство на здравеопазването и извън приходите по клинични пътеки от Здравна каса. Точно за това той предложи тези 100 000, защото в момента все още могат да издържат старите маси, не казвам, че не са естествено за подмяна, но 50 от тях да бъдат насочени към закупуването на автоклав, в който да се унищожават биологично активни отпадъци. С 50 000 да се намали дълга на МБАЛ Шумен към община Шумен, защото се оказа, че не са плащали данък смет доста години. Според председателят на Здравната комисия, доктор Стоян Тодоров, работната атмосфера в болницата се нормализира. Хората получават редовно възнагражденията си. Започнаха отделенията да се запълват с болни, защото имаше един период, когато имаше един отлив от енергия за работа, ако мога по-така да го изразя. Дори се говори, че ако продължи тая стабилизация, тези отделения, които работят добре и са на плюс, вероятно ще имат и допълнително материално стимулиране, но това са неща, които биха могли да станат след 2-3 месеца. Здравната комисия взе решение доктор Костов да представи през есента управленските си приоритети на Общинския съвет.